Здравейте хора, в това видео преди малко играх с Боби и ми се падна Legendary Star Drop и ми се падна Лола. И хора, пишете какви игри други да играем. Ако искате, може склад в хаус. Каквито решите, пишете. Спонгъл. Имат Годжило. Бъс. Здравейте хора, тук съм и аз. Не говоря, защото... Това е много къпен. Ти някакво изпишам. Да. Аз съм минус 3. Що? Да знаете хора, преди малко Боян ми спи цялата вода и не ми остава една капка. Много е нагъл, нали? Това е вярно. Не, аз му казах дали иска, той каза, не искам. Не е вярно. Не е вярно, да. Аз казах, че не искам, защото не беше оставил капка. Да има половина шишето. Тогава, защото като тръгнахме нямаше половина шише. Може да е така. Да, ще ги шишето. Колт няма. Няма, ще има. Едно ниво на турбо. Аз имам... О, вау! И аз съм свързан. Не кай чумаш. Аз просто... Бояно, той ще излизаме. Пак ще има стрим. Може би по-рано сутринта. Не се знае, може и да снимам и сам. Може и с него. Стрим, бе. Да. Никит, не знаеш как се прави. Добре, ще направим един стрим, ако можеш и... Хора, имам предвид видео, той Боян не ме разбере. Да, хора, върнете се назад и вижте Николай какво каза, че ма почва да манери. Да, казах стрима, но имах предвид видео. Бе, как да е? Време е да бием ботките, които са по-големи твоята от Боян. Мука! Той Боян също е бот, за мен да ми кажем. Абе, какъв бот, бе, игра? 3 години, бе, брат. Бе, аз... Месеци. Ама играя от месеци на този акаунт. Иначе играя от години, аз играя от 10 още. Добре. Има изменението, ма не е много голям. Честно да кажа. Боян, ти защо не го биш? В кавички. Той може да го позволи да не го биш.
Ами, ако те уби, потен. Имаме карта. Ама той пак си лесното мече. Чакай, абе, той ако да ще умея, ще умея. В едно шорт видео после ще ви кажем едно нещо, което се случи с книгата, докато ние излизахме. И така, ще ви го разкажем. Ама в следващия епизод. Следващия епизод, който е шорт, обаче няма да е такъв. Да, ама трябва да се абонирате за канала. Тези, които не са... Ако ударим 10 лайка най-много... 10 лайка за първите 24 часа, тогава ще го кажем. Или пък може да ще помислим пак да ви го кажем. Дори да не ги ударим. Затова по-добре ги ударите, да сте сигурни. Каквото искате просто. Да, каквото искате, най-важното абонирайте се за канала. Ние ще ви го разкажем после. Тук много студено навънка. Ничего ще не вътре на пейката. Деве, то няма пейка. Вътре има до асансьор, тук. Знам, че има до асансьора, ама тя е прашна. Да седа на прашна пейка ли искай? Не искаш процента ще чисти. Бавно виж. Този бос е много слаб, не може да хипва, Боби. Нищо, че тебе не тъмиства. Поне като го удрям, се хилвам по 368 пъти. Късно хилян. Той не може да играе играта. Абе, какви са те МПС-та? Те МПС-тата са по-добри от боса, гледай. Те мен ме хитват. Чакай. А боса кога ще стане епик, като му набим половината демидж. Ангри, бе! Като набим половината демидж ли ще стане? Ау! Като стане на 30 секунди. Нашия умря толкова не тъп. Ти ако не беше хилва, знаеш колко път ще да умреш? Абе, времето ще свърши с... Времето да ти. Човек, ние този го унищожаваме, бе. Сами. Той Лиончо не... Аз са хилна и го пускам хепата. Боби, помагам ти, давай! Но малко биш, бе. Каквото нещо. Изхабай сега и пречържате ли това, бе? Абе, бием го със сигурност. О, не го бием, ако ма хитнат съм дем. Ако ма хитнат съм дет. Ако ма хитнат съм дет. Днеска да върших, знаеш как мача? 2-0. 2-0. Да, 2%. Не въряхме, защото бях първи. Аз днеска... О, Митик Пин. Защо го казах? Не трябваше да кажа герой. Трябва да кажеш китка. От Митик не може да даде легенда. Кит каква е? Легенда. Не. Как че не може да даде легенда? Това е трешма. Боби, днеска ми скамнаха видеото, казаха ми, че не може да прави повече видео повече от 15 минути. Да, уинах 2 игри на Squad Busters, ама третата умрях в началото и не ми даха да кача видеото. Ако искате да разберете как може да играете Squad Busters, а тя още не може, гледайте един клип, Николай ще ми каже в един клип. Да, гледайте на Дидо Ди клипа или аз ще ви кажа. Ама заради това трябва да съберем 100 абоната. Абоната и иначе или 20, айде 20 хора, 20 абоната. Ники е бил да направи първите си 10 абонати, което е огромно нещо за ние. Да, на 10 абоната ще ви кажа кога излиза Squad Busters. Ако искате, може да изчакате. Може да изчакате кога? Да изчакате няколко пъти по 12.
На 12-тия месец ще излезе. Това е фейк месеца, който ви казваме, защото Боби иначе ще да се издаде твърде много. И ще ви кажем, ако съберем 10 абоната, ще ви кажем кога ще излезе. Да. На 10 абоната ви казвам кога ще излезе. Най-новата Squadbusters по Supercell. Да, той Боян по няколко дена не знаеше, аз му казах. Ма все пак не разбрах. Да, затова и той ще разбере. Лошо! Че губихме. И другата игра ще е последна игра за този епизод. Да, и също на 10 абоната... Също и на 10 абоната може би ще кажем нещо, което се случи днес. Да. Да, и беше много забавно. Ние дори снимахме на един приятел канала, ама ние не знаем как се казваме, защото той не иска да не го издаде. Пазил каза, че на 31 май ще ни каже и ние тогава може да ви кажем. Вие долу в коментарите искате ли да играем различни игри и примерно Squadbusters, FC Mobile, Да, нещо такова. двамата с никто. Или един срещу друг. На Squadbusters трябва да играем когато излезе, защото аз не знам кога излиза тази игра. Да, или аз мога да му я направя. Всъщност знам, ама няма да ви я кажа, защото е тайна. За сега, ако направим 10 абонати, ще ви кажа играта кога излиза. В шорт видео ще ви кажем. О, майко! Да знаете хора, това е последна игра, както Боян казва, защото навън е много студено и трябва да се А ние правим поиграме. клипа навън, като толкова сме тъпи. Да. Няма да го... Първият клип на Brawl Stars, ако не знаете, защо аз се говорих? Защото ние с Николай говорихме по различен начин. Прибеха! И хора, спряхме за малко видеото, защото... Защото братя на Боби Дей и... И това мислим да е края на епизода. Не, това е предпоследната игра, защото тази игра се получи много лошо. Боби дава и последна игра. Добре, айде. Последна игра за сега, защото видеото днес казаха, че може да е само до 15 минути, ако виждате горе в мое ляво е почти 13 минути заради това. Ники, не знаеш, няма смисъл да казваш горе в твоето ляво, защото те гледат екранът и знаят къде. Просто можеш да кажеш горе в ляво. Еми да си знаят хората. Някой хора може да не знаят. Ники, елай, Ники. Имат фан. И ще казвам нещо хора, което може да се случи на 20 абоната. На 20 абоната Николай ще прави giveaway. На поп фигурка. Не се знае на каква, може да е всякаква. Да, може да е всичко. Боби Бъс. Добре, на трето място ми хората смятаме дотук да е краят на играта. Това беше много добър епизод. Надявам се да имаме други епизоди. Абонирайте за канала на GG Players и ще видим в следващия клип. Чао!